Аз съм Радослава Михайлева и съм от четвърти курс социология. Това, което ще представя днес, е един портрет на меланхолика, като ще използвам за примери и нагледни материали кадри от филма на Ларс фон Триер «Меланхолия». Първо искам да представя нещо като фон на самия доклад, като първо ще приложа неща, които се коренят в социоанализите и дават нейните качества и функции като много. Да говорите на микрофона. Ами, той създава много проблеми и един оповителен шум и затова го изключихме преди малко. Така, чува ли се добре? Да. Социоанализът е наука, която има за задача да помогне на агентите, изправени пред екзистенциална криза, да я преодолеят. Тези лица са стигнали до повратен момент, в който животът им спира да ги удовлетворява, а полагането на усилия за постигане на определена цел вече им се вижда безсмислено. Това се дължи на претърпяна травма или внезапна промяна, белязала тяхната его-идентичност. Тук се появява социоаналитикът, който играе ролята на посредник между пациента и неговото несъзнавано, което непрестанно по различни начини информира за своето наличие, препречвайки всяка стъпка, която пострадалият иска да направи. В тази картина изследователят е асистент в операцията по събиране на идентичността на пострадалия, чието аз е било разкъсано на множество обезличаващи субектни идентичности. В диалога по време на сесиите доминиращият е пациентът. Той търси отговор на всички въпроси, които тревожат съзнанието му и с които той няма сили да се справи. Аналитикът е там, проследяващ както явния, така и скрития смисъл в изказаното от страдащия. За разлика от психоанализата, социоанализата смята, че несъзнаваното се крие в тялото, а не в човешкото съзнание. Точно и заради това езикът на тялото издава първи това, което действително се случва в човешкото съзнание. Той експлицира дълбоко скритото, което по всякакъв начин опитваме да скрием от общественото око. Човешкото тяло като предмет представлява интерес за множество автори. Двама от тях са Мишел Фуко и Пьер Бурдьо. Като първият казва, че човешкото тяло трябва да бъде покорно и максимално стремящо се да бъде полезно, вторият отчита, че тялото е пронизано с власт, която отвътре навън възпитава обществото. Но какво става, когато собственото ни тяло започва да ни предава и не се подчинява на командите, които му задаваме? Човешкото тяло е машина, в която са потънали множество навици и правила, съобразно които ние функционираме правилно в всекидневието си. Но когато съзнанието е болно, тялото всячески започва да ни предава и издава пред другите. Меланхолията е болест не само на съзнанието, но и на телесното. Тя има силата да промени това, което съм и да го превърне в това, което бях, но вече не съм. Така, засегнатият от болестта започва да изтласка обектите, обуславащи неговото аз, в които допреди инвестирал единици социално либидо. В тях агентът вече не намира себе си и по този начин губи своето биологично илюзия и го превръща в илюзия, която вече не го определя като това, което е, и следователно той се оттегля от тази социална игра и съответното социално поле. Меланхоликът губи сенситивност и светът за него става безразличен. Той затваря себе си, не се привързва, не умее да чувства, не умее да обича. Меланхолията изтръгва от своята жертва и желанието за живот. Пациентът е уморен от себе си, от заобикалящия го свят, до степен, в която спира да се страхува или вълнува от каквото и да е. Светът за него е една снимка, урязана от своята динамика, живост.
един кадър, в който времето е застинало в една точка и никога вече няма да помръдне. Собственият живот на меланхолика в очите му е спрял часовник, който никога няма да отчете разлика във времето, защото е загубено истински важното, което е потиквало желанието му за живот. Фройд в текста си за скръпта и меланхолията отчита, че за разлика от скърбенето, меланхоликът не знае причината, поради която страда. Не знае за загубата, на кое е тъжен. Режисьорът на филма ни подава чисто очила, през които можем да видим живота на една меланхоличка. Живот, който може би години наред е бил поддържан изкуствено, самозалъгвайки всички, че един ден маската на нормалната жена ще се превърне в истинското и аз. Тази жена се казва Джастин. Виждаме една усмихната жена, която пристига заедно с съпруга си на празненство по случай току-що приключилата им сватба. Тържеството е епично, всички гости изглеждат изтънчено, но не родителите са платили за празненството, а мъжът на сестра й, който е богат, за разлика от тяхното семейство, в което малко по-късно виждаме множество сцени на неразбирателство. На пръв поглед сериозни проблеми липсват, но не след дълго изкуственото аз на Джастин започва да се разпада и да показва човека, стоящ зад маската. Ние сме част от гостите на празненството, като многократно ставаме свидетели на странното държание на булката. Тя във всяка минута полага изключителни усилия да бъде като другите, точно както Агнес в книгата на Гарфинкъл постоянно полага усилия да бъде нормална и част от обществото, но не успява да се впише и единствено привлича вниманието на околните, които забелязват конфузното и тяло. Тя е чужденец в тялото си, защото не знае как да бъде това, което е. Тук прожекторите са насочени към нея и няма как чрез миметиране да усвои нормалността. Следват тостове и поздравления от родителите ѝ и нейния шеф. Майка и баща ѝ са разделени и дори по време на тоста намират начин да вдигнат скандал, който допълнително всява напрежение в и без това странното тържество. Бащата е пиян, казва мили думи на дъщеря си, но е успяла да предизвика майката, която минути по-рано казва от Джастин и сестра ѝ, че няма да изнесе поздравителна реч. Майката е видимо подразнена и казва, че не обича да наблюдава сватби, особено когато засягат нейни близки хора, като по този начин отказва да даде благословията си на собствената си дъщеря. Липсва всякаква подкрепа и привързаност. Следващият тост е на шефа на Джастин. Той поздравява младата двойка и като част от тоста си информира булката, че получава повишение в службата. Освен че е току-що увенчана с идентичността съпруга на, сега получава и нова идентичност, чрез която Джастин трупа по-голям символен капитал преди. Бързият развой на събитията кара Джастин да напусне празненството. Виждаме я сама в двора на имението. Тук тя вече отказва да изиграе ролята, която обществото й налага. Това, че има сватба и че нейните близки са до нея в този така важен момент, не я прави щастлива, а единствено добавя огромна доза стрес, която пропуква Джастин и тя започва да се разпада все повече със всяка изминала минута. След това тя отива в стаята си и си подготвя вана, докато долу всички очакват да видят първия танц на младата двойка. Хора идват, за да я помолят да слезе, но тя се бави, като успешно отлага случването на това събитие. Когато слиза, за да танцува с мъжа си, погледът ти е различен, ленив и изкуствено усмихнат. Тя му се извинява за странното си държание и прави нов опит да бъде нормална. Не след дълго, обаче тя пожелава да приспи племенника си в стаята му и заспива при него. Депресията, която я мъчи, е толкова силна, че е претърпила усещането й за това колко важен е този ден. Тя не се интересува от лъскавите прикори, цветята, роклята, защото това не е тя и защото всичко това е един фалш, който предстои да излезе наяве. Сестра й идва да я буди, като започва да й се кара.
моля да не се държи така с съпруга си Майкъл. Тоест, сестра знае за болестта й и опитва отново да я накара да бъде добра съпруга. Добрите съпруги са до мъжа си и се усмихват, докато трае цялото празненство. Те не спят, не си взимат вана. Сега е време да отрежат тортата. Тя отново отлага появата си и всички гости вече са видимо раздразни, като поставят вината върху Джастин, която не се държи адекватно и не уважава тяхното присъствие. Това става ясно с езика на тялото им и погледите, които непрестанно обективират булката и я уличават в невъзпитана или неадекватна. Само най-близките й са наясно с болестта й. Многократно ставаме свидетели как различни хора питат Джастин дали е щастлива. Тоест и намеква да промени държанието си, защото това, което показва, не ги удовлетворява, защото тя изглежда различна и се отличава от тълпата. Малко по-късно, когато трябва да остане с мъжа си и да прекара с него първа брачна нощ, тя отива при него, но след това излиза на двора и му изневерява с нея нов колега. Непрестанните алогични действия, които предприема Джастин, имат за задача да изтъкнат, че тя не е добрата съпруга, че не е нормална. Тези действия започват да отключват една по една вратите, водещи към нейната дълбока травма. Тя не може да открие себе си и е объркана. След това тя намира шефа си и му вдига скандал, като го обижда. Казва му, че е ужасен човек и че работното им място я отвръщава, защото той единствено използва хората около себе си и отхвърля повишението, както и освобождава досега заетата си работна позиция. Според официалния дискурс, когато обществото предава някакви идентичности, агентът, който ги получава, трябва да ги признае. В този случай Джастин отхвърля и двете ново предадени идентичности – тази на съпруга и тази на повишен служител. Следва нов анормален момент. Съпругът ти се тръгва от имението, в което тече празненството, а тя остава там, за да прекара сама нощта. Съпругът ти е тъжен, а тя му говаря. Ти какво друго очакваше? Като по този начин разбирам разочарованието, което изпитва Майкъл, защото с току-що сключеният им брак е свършено. Връщаме се пак в имението след неизвестен период, където виждаме как сестрата на Джастин говори с нея по телефона и обяснява как да си поръча такси. Моли се да го направи, но Джастин обяснява, че няма сили да го направи. Не след дълго таксито пристига в имението, Джастин се е влошила, изглежда зле и истински болна. Косата ѝ е постригана късо, а в очите ѝ липсва пламък. Лицето ѝ е студено и безизразно, без капка емоция в себе си. В разговора с сестра си тя описва болестта и болката си. Сива прежда, която се оплита около краката ми. Сама върша тежката работа. Меланхолията е хванала Джастин в много силна хватка и не ѝ позволява дори да се движи без болка. Тялото ѝ е сковано и безжизнено, защото болестта е смукала енергията, която я е крепяла, изправена толкова дълго. Тя чувства зверска умора от случващото й се. То се е предало и тя е заставена да наблюдава собственото си неможене да владее тялото си и неговите движения. Виждаме един от пътите, в който сестра я къпе. Тялото й е твърдо, неусещащо. Джастин не може сама да контролира тялото си и неговите кинестези. Това е степента на умора, която вече кара болния да се предаде както психически, така и физически. Тя е загубила всякакъв контрол над живота и сполитащото я. Земята, това са цитати от филма. Земята е зла. Не трябва да скърбим за нея. На никого няма да липсва. Единственото, което знам е, че животът на Земята е чудовищен. Следващ цитат. Когато казвам, че сме сами, значи сме. Ние сме сами. Следващ цитат. Животът е само на земята и не за дълго. Край на цитат. В разговор с сестра си, която играе ролята на социоаналитик и включва Джастин, болната
просто показва една степен на нихилизъм, която отхвърля както привързаността си към нещо, така и нуждата от живеене. Тя не вярва в нищо. Единственото, в което е сигурна, е, че Земята е място, където винаги ще бъде нещастна и впримчена в капана, който и пречи да прави каквото и да е. За нея няма нищо свято. Всичко е изравнено на една плоскост, като всяко нещо е нише и лишено от по-дълбоко значение. Всеки е сам и всеки ще се отиде сам от този чудовищен свят. И никой няма силата да промени това. Светът си отива и никой не трябва да скърби за него. Във филма място намират и няколко сцени, които показват една планета Меланхолия и планетата Земя. След като си доизчита, ще ви покажа кадри от филма, където мисля, че би било хубаво да се види самата среща на нормалността и на болното, защото се вижда как планетата Меланхолия е огромна, а Земята е много малка и няма как изобщо да се противопоставя на силата на болестта, която връхлита болния. Тези обекти имат за цел да покажат визуално как изглежда болестта. Планетата Меланхолия е огромна, а Земята и нормалността е безпомощна в битката срещу нея. Там самия филм, тази част е озаглавена по много интересен начин и аз реших да го използвам. Смъртоносният танц между Земята и Меланхолия. Според мен Джастин е олицетворение на тази кръстоска, която побира в себе си нормалното и болното. Тази симбиоза е невъзможна без намесата на някой, който да асистира и да подаде ръка на болната. Виждаме Джастин, която по време на сблъсъка между Земята и Меланхолия чувства спокойствие. Тя е приела своя край и го очаква търпеливо. Меланхолия унищожава Земята и по този начин заличава последните черти на нормалност в болната. Болестта опустошава Джастин, като я превръща в една празна черупка, чийто край е дошъл преди тя да е напуснала Земята. Кажете, може би, или да помислите за въпроси, за коментари. Докато гледаме кадрите, които... Това е меланхоличката и болката. Може да видите погледа и това е момента, в който всички са долу на сватбата, но тя се взима ванал. Това е когато се стига при второто посещение в имението на сестра си. Тук вече тя е по-късен етап на нейната болест. Това е планетата Меланхолия и до нея е Земята. Може да видите как изглежда
самия сблъсък между тези две планети, може да ги наричам. Тук тя обяснява, че се усмихва и усмихва, но не успява да. Не успява да залъже обществото, че нейното държание е адекватно и се държи нормално. Това са снимките. Може би един по един. Не, остава и заедно. Много благодаря. Преди всичко бих искал да кажа, че когато се работи филм, не мога да излезе на педагогическата психология. В крайна сметка меланхолия е филм. Ако приемате, че меланхолията има две традиции на дефиниране. Едната много стара, която казва, че тя се дължи на отслабване на жизнената сила. Другата по-надо може би такава, която ми говори да стържим в сел. Така един стелър, че е малахорът, е лежал тази на възможност на или дори позабила, която е възможен този, доколкото някакъв някакъв пътно да не сме на други други. Ако имате тези две традиции, филма не е съсъден различен. Той не толкова разказва за болна, колкото за това, как може да се умре приятел. Той е филм за смъртта. И от тази гледна точка, дори Ларс фон Триер успява, че трябва да нарече техно меланхолия, не например депресия, както би искал съвременните психиатри, за да се освободят от представата, че става дума за болест. Тази болест би трябвало да бъде малко смърт. Бих искал по-скоро да направя коментар, колкото да задам въпроси. В крайна сметка смисъл на този коментар е такъв, когато третираме този филм като история на една болест, оценяваме тъй на това, че е филм и то филм за умирането. Ами, за мен ми се... По-високо, за да може всички да чуваме. Аз се запомнях да направя анализ на филма и на самата болна, защото ми се видя доста богат от към емпирия и практически описания за болестта и може да се види нагледно. Разбирам, че има няколко схващания за болестта меланхолия. Точно заради това ги прикрепих към социоанализата, за да допълня това, което виждаме във филма, за да има някаква теоретическа опора. Като един възможен емпиричен този предизвикателство пред социоанализа. Mm-hmm. Да, но точно. Да не забравяме, че е филм. Все пак Тодор Петков. Да. Аз искам да ви кажа образа на планетата, небе. Да. Нещо, което съм виждал в една книжка на психиатри и български, бяха се брали, не помня, един автор беше и повече, рисунки от пациенти. Имаше една рисня, или изреждане, или една рисунка, една рисунка ми прави впечатление, по-точно имаше един, който рисуваше такива тема при него, беше двете слънца. Едното, което е изгрява червеното слънце на нормалните, и едно зелено, което заразва, това на болните. Не си спомняте ли беше по тази линия горекуваха или по наркотична, забравял съм точно, то беше това слънце. Другата, не би луната винаги е била свързана с някакви състояния и така нататък, тя планета на Афория, сега за луната едва ли не. Но този, това е някаква такава, явно те се чувстват в някаква друга астрономия, едва ли не. И случай се окаже, че тази затрона е истински, че всички ще умрем при сега. Но въпросът е, че защо ти мечеш тази личност болната? Ами тя живее патологично спрямо останалите, това очевидно. Те всички ще умрат. Особено като дойде планетата на края. И това е това, че съм човек. И по-като тя се оказа права живота цялото време. Тя е била
и Сократ, философията е по потока на смъртта. Крайна сметка, само има, той е един, нали. И пък Киркегор, болест към умиране, казва, той е живот, един. Нещо такова има, има до това нещо там, разбира се. Киркегор, който е и сънародник на този Ларс, с псевдонима фон Триер, той се казва така. Така че може, той е въпросът, е ли философията болест или не, също има такова нещо. Луди ли са тези, които се занимават с тези такива въпроси за живота и смъртта. И това отново е от този вид въпроси, които са парадигми, а не, нямат просто. Да. Мисля, че не би трябвало да отговарям дали философията е болест, защото на всички... И дали Кирстен, как стеше тази нея теория? Джастин. Дали тя е философа в филма или не? Ами, друго, което видях, докато намирах, то не точно, аз не съм ползвала това, което видях в интернет, но имаше и идея, че двете планети представляват двете сестри. И също това. Сестра е като представител на действително нормалните. Първо дължно да я вкарам. Добре, други въпроси имаме. Да, Светла Събва, след това Албена Стамбулова. Аз, за съжаление, не можах да гледам филма, макар че още и когато Радослава написа този прекрасен текст. Това спеше като задача, сигурно ще се съгласи с това, абсолютно се доверявам. И въпреки това, просто искам да обърна внимание на един ракурс на интерпретацията, която мисля, че позволява Радослава и която напълно дава израз на това, което се казва с афоризма, когато един пациент е болен, неговия свят е болен. За мен е тези, нали, така инструментализирани описания от филмовото изкуство, позволява да се опише свят. И този свят е интерсубективен. Значи в това пространство на болестта и страданието или една загуба на нещо, което всъщност никога не си има, се въвлича свят, отношения, други хора и така нататък. Затова то насбъдва до планетарни размери. Въпросът е, и в този свят партиципират сестрата, съпруга, родителите, гостите на сватбата. Този свят е споделен и интерсубективен. Въпросът е, как то, може, възможно ли е този свят да се пропуква и в него да се вклинява, друг. Ами, накрая всички са обречени в този свят и са обречени да загубят живота си. Да, затова. Точно. Да. Всъщност, ако се обърнем към тази... Извинявайте, че така се включвам. Ако се обърнем към тази снимка с двете планети, те не са двете планети сами по себе си. Ако самата снимка е показана и околната среда, тази тъмнината. И тази тъмнина може да бъде тълкувана вече като социалното, което в някакъв смисъл то не играе роля. Това са двата свята, които, нали, аз и сестра ми, примерно, и всичко около нас, цялата среда, която ние влизаме в някакво отношение с нея, но тя вече е тъмна, то е някакъв смисъл изключено. Така че може и такава интерпретация да се включи в въпроса. Да не мислим само за двете планети, ама къде те са ситуирани и така. Но имаше, според мен, извинете, че се намесвам, там имаше един много хубав момент, в който направиха палатка над малкото дете, в който трябваше да го запазят. И тя самата го скри вътре. Да, тъй накрая сестра си бяха там и едва ли не е за... Джастин опитваше да ги успокои по някакъв начин, сестрата плачеше, детето не знаеше изобщо какво се случва. Тоест тя искаше да ги предпази по някакъв начин. Албена Стамбулова. Клинична, от гледна точка,
Меланхолията не допуска наистина това, изобщо третирането на меланхолията по терапевтичното чрез участието на други, така да се каже, е изключително проблематично. Тя се третира основно медикаментозно. Или говоря за депресията, по-скоро независимо, че ние представяваме тук в момента този термин. И другото нещо е, че, което исках да кажа, е, че опозицията живот-смърт при меланхолията е, така да се каже, смета, защото всъщност тя представлява нещо като живеене на смъртта. Всъщност смъртта е превърната в начин на живот. И е вярно, че има способността, че това е интертубертивно поместеност има при нея и че тя не може да не обхване всички. Да, индуктивно става. Очевидно съм още съден, трябва да направя важно пояснение. Аз не съм възможен против да се използва филми за анализ. В това отношение бих искал да подчертая, че това е чудесно и добре. Въпросът е как е използвам този филм. И ако мога да перифразирам коментари си, то отива до това. Имаме едно страдание, нали така? Дали гледайки този филм, решаваме да го затворим ограничената икономия на едно страдащо тяло и да си кажем, тя е болната. Имаме, че е страдание с планетарен мащаб и това по-голямо мащаба на Земята. Това според мен е заложена интерпретацията и по-скоро там исках да поставя въпроса, на който ме постави. Ако нямате други коментари, въпроси, можем да благодарим на Радослава.